самата титла вече придобива много голяма популярност, много голяма разпознаваемост и градове като Анкара, Истанбул, Нюкасъл, Манчестър, големи европейски градове в момента се състезават за титлата 2019 година. Признанието, което тази титла носи, е, че градът, който е спечелил, има политика, която е новаторска, която е в областта на младежките политики и която дава възможност на младите хора да реализират свои идеи в своя град. Тоест има диалог, има партньорство между администрация, между младежки организации, младежки сектор и много често това е подкрепено от бизнес структури, които подпомагат съответните идеи. Подкрепата, освен чисто морална, е и финансова, тъй като тези, които са спечелили титлата Европейска младежка столица, имат улеснен, в случая улеснен означава приоритет при кандидатстването по различни програми. Също така имат повече разпознаваемост, когато се търси частно финансиране, когато се търси все по-популярното на английския краудфандинг, на български превод е групово финансиране на проекти от различни общности. До сега столиците са събирали обикновено над 1000 събития. От Солон изследване показва, че когато те са били Европейска младежка столица, посещаемостта на техните хотели, на техните места за срещи е било с над 30%. Това, което не виждате на този слайд, е изследването от Куш на Пока, която е столица за миналата година, че при тях, дори в условена икономическа криза, срещу всяко едно евро инвестирано в столица, те са получили 5,6 евро обратно като инвестиции, т.е. възстановяемостта е 1,5 почти. Титлата носи, както казахме, международен авторитет и разпознаваемост. Това е титла, която е подкрепена от Европейската комисия. По-миналата година, при връчването на Варна 2017 в Куш на Пока, комисарят по въпросите на младежта, културата и образованието в Европейския съюз лично връчи тази титла. Освен това, в всички градове до този момент лицата на кампанията и лицата на разпознаваемостта са политиците, най-вече кмета, председател на общински съвети, тези, които са активните в общността. Естествено, това е в силно партньорство с младежкия сектор, с младежките организации, което води до създаване на нови модели, т.е. този стандарт за признато младежко участие, от който всеки последващ град се учи. Така, например, ние се учим от опита на 8-те европейски младежки столици до този момент. По какъв начин те са успели да направят тяхната програма, къде са успяли, къде са имали пропуски, да не откриваме топлата вода, а наистина да стъпваме върху неща, които са вече утвърдени като практики.